Господин Арнудов, вашият отбор загуби днешния двубой. Коментара ви за среща? Коментара ми е, че момчета от Габрово си спечелиха мача с оглед на това, което ние играхме първото полувреме. Разликата, която направиха първото полувреме, нямаше как да стопиме. Просто момчета даваха всичко от себе си, нашия отбор второто полувреме, но това не беше достатъчно да победим. Дали не оказва своето влияние липсата на тренера Николай Пиргов, защото все пак на скамейката, когато сте двамата, спокойствието е малко по-голямо? Със сигурност е така, но ние бяхме стиковали нещата преди мача. Момчетата не изпълниха това, което им се постави първото полувреме като задача, като тактическа задача, и това оказа влияние по време на мача. Допуснаха и някои грешки, които може би в желанието си да направят нещо по-бърза атака, да върнат повече голове, всъщност допуснаха и повече брак. Прибързно играха първото полувреме. Наблягам на това, че първото полувреме играхме много слабо, прибързано, нервно играхме. И оттам дори разликата от 7 гола, която свърши полувремето. Вашият колега от Чардафон каза, че всъщност се очаквал много по-труден двубой, който обаче самите те и грешките, които Пирин е допуснал, са ги улеснили. Имайки предвид двубоя от предната седмица срещу 8. Не омаловажавам играта на Габрово. Просто казах, ние направихме достатъчно грешки да ги улесниме и да направя тая разлика, и оттам дойде загубата ни. Загуба, която ще се извлечете поуките, но всъщност те не поставили под въпрос спечелването на място в четворката на държавното първенство. Не, ние шансовете ни си... Реални шансове имаме да си спечелиме, да си влезем в четворката, тъй като се конкурираме най-вероятно с отбора на Добрич, които втория полусезон не са много добра форма, така че шансовете са реални. И последен въпрос. Видяхме Мирослав Владков тук в залата, но той не игра. Кога ще бъде готов? Миро още не е готов да влезе в игра след контузията, която той почти една година не е играл. Но се надяваме от следващия кръг вече да почне да се включва и той в състава, така че ще станем по-добре, ще изглежда отбора с него.